Заповядайте, сядайте си на местата. Седнете си на местата, не включвайте, докато не ви кажа. Покажете, че можете да стоите правилно, за да не си изкривите гръбчетата. Така. Днес за първи път ще започнем една игра. Мълчи. Една игра. Много елементарна. Свързана с писане на буквички, думички на български език. Нещо, което ще правите до края на срока, както и във втори клас, когато вече ще почнете и на немски да пишете. За целта аз ще ви покажа играта, която ще играеме. Естествено, тя е в... Кой ще каже къде? Костенурката. Да, как се наричаше костенурката? Toolkit, браво, Ян. Добре. Само, ние в Toolkit до сега сме взели какво? Програмите за? Рисуване. Правилно. А сега отиваме на програми за текст. Ще ви ги покажа на екрана. Вие ще гледате внимателно. Когато ви кажа да включвате, започвате. Ето, след малко е готово. Има само едно нещо, което трябва да знаете предварително и да го запомните. Когато включите Toolkit, вашата клавиатура е на латиница. Тоест на немските буквички, както знаете вие. А ние трябва да минем на българските буквички, на кирилица. На кирилица се минава с едновременно натискане на клавиш Shift и клавиш Alt. Ето как изглеждате в този отсек на клавиатурата, левия, където се намираме. Ще ви ги покажа и на истинска клавиатура, както и ще ви ги покажа после на всеки, който не може да преключи. А сега гледайте екрана, мълчете, въпросите ги приемам след като покажа. Включваме Toolkit. А да пускаме ли компютъра? Не, казах. Ето къде се намират програмите за текст. От тях днес ще започнем с Ребус. Какво представлява Ребус? Любови се включва Кажи ли? кръстословие. Добре, кръстословица. Малко по-проста, по-лесна кръстословица. Каква е целта? Имате нарисувани различни предмети. Примерно, първият кой? Кораб. Други предложения? Лодка. Още предложения? Добре. Още? До тук никой не позна. А сега да видим какво правим. Кажи. По-немски бот. Но на български питам аз. Кажи, Александра. Плътноходка. Какво друго има и плътноходката? Искрен. Защо дигаш ръка? Какво е важно да знаете? Броят на кутийките съответства на броя на буквите в думата. Колко буквички има в първата дума? Кой ще каже? С дигане на ръка, Искрен. Колко на брой буквички? 4. Тогава коя може да бъде думата? Не. Как па ви се падна най-трудното? Да сте чували яхта? Яхта. Значи първата думичка е яхта. Трябва да я изпишете от клавиатурата. Какво има на втората картинка? Кола. Колко буквички трябва да напишете? 10. Коя е думата тогава? Кажи. Браво!
автомобил, малина печели. Добре, има ли нещо, което да не ви е ясно? Как се пишат буквичките от клавиатурата? С натискане на съответната буквичка. Бързо и еднократно. Така, включвайте. Ама къде се включва тук? А сега да видим. Отгоре. Знам, че това не е твоя компютър. Аз знам как. Седни си, седни, аз ще му покажа. Този има вратичка. Понеже имате промяна в състава на групите, имате и промяна на компютрите и затова не сте свикнали още на новите компютри. Този не, за тебе не е. Включи ли го? Не натискай нищо. Изчакай. Той ще светне, да. Ама това в момента не ме интересува. Боби, юзернейм единичка. Айде, натисни трите клавиша, Боби. Контрол, Alt, Delete. Боби, задръж. Браво на момчетата. Ето, Боби, как става. Контрол, Alt, Delete, държиш натиснато. Контрол и Alt и натискаш Delete. Сега, отиваш на най-горния ред. Изтриваш. Написваш едно, влизаш на долния, 1, 2, 3, 4. Браво! Има някои вече започнаха. Сега, докато зареждат компютрите, да ви покажа отново на клавиатурата, кои са клавишите Shift и Alt. Погледнете тук всички, моля. Всички. Нищо, че знаеш. Искам да гледате тук. Ето го клавиша Shift. Натискате го с единия пръст. Ето го. И ето го клавиша Alt. След това, без да пускате Shift-а, натискате клавиша Alt. Тогава вече вие пишете на български. На кирилица. Видяхте ли? След като заредите ребусът, опитайте. Как ще познаете, че сте включили, натиснали правилна буква? Взимате мишката. Штракате на мястото на първата буква. Коя беше тя? Я. На яхта, я. Натискате я. Ако е вярно, зеленото квадратче се премества, за да пишете следващата буква. Ако не е вярно, или сте на латиница, не се премества. Затова сега ще мина и ще ви покажа, който не може да мине на кирилица, как се минава на кирилица.